Hey, was ist das Zeug? Stoma, gleich. Stoma, Jacka, jaka masa jest. Ale ako povoči nejaký frúzer, frúzer, ako ma by teraz zdeliť, by si mi ho dieva napala. Dokúpe zase to mal kuma, ja? Ne, nemoj nič. Gledaj, mačka. Lele. Ej, eto ga mačička već. I maser je meveć. I maser, da. Manja, slaši, moramo to! Detetu će go preberni. Majka mi go je prebrala, tako mi smo manja. Dobre će je prebrala. Ja tako mi ćeš sedna, inače ma prebrala. Ale mi našte popatova za Svilengrad. A mi na men drehti mu go odnesu, da sam vam bjavu su napravo. Gde? Bjavu su malo prečusna. Панталонките, да! Не поне ще умие. Ти защо остава някъде няма у вас? И дават да вали. Не, ми дават някъде ми то, че забрали до вечер. Майко, мато ли е? Ма, ле, аз не очаквах, че от такова чук. Ле. Има и кофа с бетон нещо. Кофа са так страши ли? Сексия! Ааа, честно. Сексия с мен е като цвета е, че. Пълна сексия. Еми... Ката? Някаква сексия, да. Дали пък не стиска притича? Марче, върша ме на бити ви днес. Връща ме рикада. То не мога да оставя нещата. А това е някакво шкафче, да? Не мога да се визирам. Добре. Това е върна някакво шкафче. Да, да. Има един човек там и събира. Как се прибирам, не знам. А който искаш да си купиш, то ще е много ефтин. Той, че ги се береш, има много добре. А, верно, моля ми се по една масичка се прибира. Къде ще се прибирам? И каква една ти и 10 може си вземеш? Мати, столове, всичко бачи. Лали, как ти не е по-шо да смеяте? Аз така да викаш, баща си ще бъдеш всички и да пробва пират тук и се казва, че ще е. Бе, ако някой има лодка, надуваемо. Да, как ще ги има на други към? Баща ти няма ли лодка, бе, Дайо? Няма. Ще си погребеме догоре. Ще си погребеме, малко и готов. Мале. Аре, няма ли още маса с това, бе? Това ще ги вика, то пред нас бе, че слънце. Говориш. А, и слънце изпече. Не мога да приближи. Они ще вече не дава. Не, аз тъй. Някой с купол камера трябва да прати на бичерите, да ви е бичерите. Това е втора ръкичка.